Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Съвпада, да, Алексей беше добър каратист, смело момче. Ние много давам, даже борба тренирахме заедно с него в Пазарджик. Имаше си ниво и като командос, и като състезател. Даже имаме една среща с него на едно отборно първенство. Не знам дали ми се сърди още, че го победих тогава, но толкова години са минали, че това няма никакво значение. Всеки се е развил по някакъв начин. Вие не сте ли малко разлика в категориите? Казвам, на отборно, значи той е бил до 80, аз съм бил над 80, но на което... След изключителните емоции от матча между Кубрат Пулев и Дерек Чисора, днес продължаваме с още един много интересен гост. Легендата в бойните спортове Михаил Симов. Той е човек, който е затворил цикъла от елитен състезател в каратето и кикбокса до треньор, менеджер, собственик на една от първите и най-модерни зали за бойни изкуства в България до организатор на бойни събития. Той ще ни разкаже за корените на карате и кикбокса в България. Кои са хората, които са научили българите на японския спорт и как тези бойни спортове са били адаптирани в тайния отряд за борба с тероризма. Михаил Симов ще ни разкрие как са тренирали командосите, какво са представлявали техните акции, какви са били опасностите, как се е получавало планирането. Освен това, от него ще чуваме и за един изключително интересен сблъсък. Битка между Михаил Симов и Алексей Петров. Отново огромни благодарности на нашия официален партньор Паунсбет, компанията, която спонсорира един от водещите български професионални боксьори Влади Георгиев, който преди броени дни записа нова победа на професионалния ринг, надвивайки с отказване Евгений Борисов Роки. Благодарности и за нашия партньор Arnold Foods, който съвсем скоро ще открие нов ресторант в Бургас. А останалите места, където може да се храните с храната на шампионите, може да видите долу в описанието. Скъпи приятели, надявам се, че и това видео ще ви хареса. Ако това е така, дайте едно лайк, че абонирайте се за видео по канала Спортната джунгла и не забравяйте да натиснете камбанката. А в нашите социални мрежи Facebook, Instagram и Telegram може да видите още допълнителна информация за всички най-актуални неща с снимки, актуални новини и видеа. Приятно гледане! Дами и господа, Михаил Симов, огромна чест е за мен, за един от емблематичните, легендарни български бойци, треньори, собственици на клубове, промоутери, какво ли още не. Обещавам ви, разговор ще бъде супер интересен. Много хора те познават като шампион по кикбокс, по карате, но всъщност почти никой не знае, че ти тръгваш от борбата и от джудото, Мишо. Как се получи така, че да влезнеш в тази зала и след това да се развиеш? Като всеки един човек, който е стигнал до някакво ниво над средното в спорта, най-вероятно повода са били някакви случаи от личния му живот. И то като малък, когато е бил един малък човек, беззащитен на улицата и са се опитвали да го бият или са го набили. И тогава, това беше в 70-те години, нямаше други бойни спортове, джудото прохождаше. До голяма степен, нали, се експлоатираше в МВР. Нали, първите клубове, които така са с по-напреднали спортисти, нали, аз имам впечатление от ЦСКА. Борбата беше един доста развит спорт. Нали, във всеко едно училище имаше клуб по борба, специално там в този район на София, в който аз живеех. Наблизо беше спортното училище Чавдар. Така че почнах с борба, опитах и двата стила. С борба и джудо като състезател се занимавах около 10 години. ЦСКА беше един доста силен, може би най-силният клуб тогава, не само в София, а въобще в цялата страна. Големи имена имаше тогава и в класически, и в свободния стил. И първите хора, които, нали, аз видях като примери, беха българските борци, които имаха медали от световни и от европейски първенства. Така беше. И стигнаха ми първите две години, за да мога да преодолея
да кажем, момчетата от квартала, да почна да ги фърлям на тревата, дори тези, които бяха по-големи от мене. В 8-ми клас вече участвах и на народни борби, след което мой приятел ме запали по джудото, отидох да уча в едно специализирано училище, където имаше, в града имаше много силно развита школа по джудо и по самбо, нали, това беше Пазарджик. Паралелно започнах и с джуджуцу да се занимавам. Треньора беше Иван Филипов, бог да опрости, в Хебра Пазарджик. Но оставих борбата, пак продължих в средното училище да се занимавам и да хода на състезания. Нали, тогава Хебра Пазарджик. Накрая Левски имаха също треньори, които изпратиха там. Имах предложение да стана състезател по самбо, защото моят треньор по борба след това пое самбото на Левски, но малко преди това бяха дошли кубински треньори по карате, които бяха от много добра международна класа, току-що върнали се от обучение в Япония. Рамиро Чириньо, така ли? Точно така. Рамиро Чириньо, ученик на Раворисо, заедно с четирима негови ученици. И това предопредели след това продължението ми да започна работа в едно от специализираните поделения на МВР, където силно се изучаваха бойно-приложните дисциплини заедно с военните. И полека-лека се насочих изключително, задълбочих като състезател и каратека в по-пълния смисъл. Имаше ли някои борци от твоята генерация в ЦСКА или джудоки, които заедно сте тренили, след това се развиха, станаха големи шампиони и така имаш спомени от тях? Разбира се, значи малко по-голям от мене беше Нено Ненчев от ЦСКА. Сега тези, които бяха големите имена, нали, от които ги виждахме в залата и така с отворени очи седехме и гледахме, да кажем, едно име като Михо Дуков от Свободната борба. Просто плеяда беше. Те беше там, ние в тези години българските борци бяха началните места и почти нямаше дори от бившия Съветски съюз борци, които да могат да... Имахме много олимпийски, много световни европейски шампиони. Това бяха годините все още на Сашо Томов. Много плеяда. Аз по-късно учих в спортната академия тогава, Вив Георги Димитров, също с много добри борци. Точно така се падна, че игрите на добра воля, които бяха паралел с Олимпиадата 84-та година в Лос-Анджелес. Изключително мъжете, може би 30% бяха от борбата. Много добри самбисти имахме, които бяха от Локомотив, от Левски, световни европейски шампиони, просто да не пропусна някое име. Каратето с какво те грабна, защото разликата е голяма. Тогава, за разлика от сега, не е имало филми чак толкова, не са били толкова достъпни да гледате Брусли и другите всички хора, които всъщност направиха каратето. Грешиш, точно по това време, нали, в България с така малкото видеоуредби, които имаше, излезнаха филмите с Брусли и с ранния Джеки Чан. Нали? Но все пак това беше джит фондо и кунг фу, нали? Което не беше карате. Карате беше нещо съвсем различно, с много близка философия, с малка разлика в техниката, нали? Но когато трябваше да се погледне по-надълбоко в тайните на карате, се виждаше основата на китайските бойни спортове. Ние говорим още за времената на комунизма. Вярно ли е, това го питам за по-младата генерация, че тогава властта е забранявала практикуването на подобни източни бойни изкуства? Били са малко по-трудно достъпни, само за определени хора. Така е, така е. В бившия Съветски съюз, в края на 70-те години, може би с огромна широта и размах,
се развиха бойните спортове, най-вече Кьокушин карате. Но с социалната революция в демократичните революции, нали, първо в Полша, 79-та година, нали, където също много, много бяха развити, освен всичките единоборства и карате, комунистическата власт се оплаши, че в тези митинги срещу комунистическата власт, нали, участват хора, които са с бойни умения, които могат да нанесат много сериозна така вреда на, нали, да преодолеят, да кажем, частите, които са за борба с безредици. Казано простичко, да набият полицаите. Да. Не, общо взето, нали, грубо може да се каже така. Същевременно в МВР, точно по това време, нали, говоря за кубинците, нали, Рао Рисо не идва тук, нали, той е главата на кубинската школа Йошин Мон, но неговите ученици, с четирима ученика дойдоха, едни в София, други в Пазарджик, много силно започнаха, бяха 8 месеца в България, всеки дневни тренировки в школите на МВР и с антитерористичните формирования. Нали, но... А извън тях имаш ли доста, ако не си от МВР, можеш ли да отидеш? Не, тогава нямаше. Значи паралелно с тях, разбира се, пак под опеката на Държавна сигурност, започна да се развива и Кьокушин карате. Аз не казвам, че част от състезателите или треньорите, но имаше така доста сериозен контрол. Нали? Това бяха момчетата от първо от Варна, под ръководството на Константин Божилов, Бог да го прости, той почина преди половин година, където се изгради много добра школа. Нали? Те също минаха през едни много трудни години на липса на зали, на възстановяване, въобще на доста липси от учебно-тренировъчния процес, от материалната база най-вече, иначе духа беше много висок. Всяка година имаше лагери, те участваха в международни лагери, докато карате до в комунизма беше малко по-затворено в МВР. И така имаше хора от тази най-старата генерация, от седмото поколение, които все още бяха в ръководството. Самия ти кога разбра, че каратето е твоят спорт и можеш да постигаш спортни успехи с него? Ами, това още започна като когато се насочих да уча в спортната академия, тогава Вив Георги Димитров, и вече имаше организирани тренировки по карате до в самата система на МВР. Където първоначално развивахме джу-джуцото, нали, имаше такива прегледи, след това вече по правилника на Вуку започнаха да се организират първенства, но първото голямо състезание, където участва националния отбор на България, беше в Маастрихт, Холандия, 84-та година, октомври. Колкото бяхме подготвени, аз преди малко казах, че имаше хора, които така слагаха таван и на амбиции, и на възможности, и на развитие, и на състезатели, и на канене на треньори, и педагози, и методисти отвънка. Но пък имаше и хора, които ни помагаха, въпреки че, нали, те също бяха от системата на МВР, като Чавдар Чернев, като Цончо Колев. Тези хора нямаха някакви... и те се учиха в движение, но помагаха с организация, с съдействие, да кажем, за паспорт и за... дори, нали, Цончо беше добър методист, въпреки че, нали, той самия е треньор по джудо, нали, но все пак е бил треньор, нали, спортната методика до голяма степен като основа на единоборствата е една. Нали. Всеки даваше каквото може и се учехме в движение.
Всъщност, ти си част от специалния отряд за борба с тероризма. Там покрай спорта ви влезна или обратното се получи? Това ти е реално... Паралелно. Да. Паралелно стана. Аз влезнах като обикновен командос една година след като бях започнал да тренирам карата, след като бяха дошли кубинците. Нали, просто защото там имаше много добра школа. Другата част от кубинските инструктори, които бяха дошли в същото време в България, бяха положили там много добра основа. Беше залегнала в програмата, в занятията, методиката на тренировка по карате до някъде се препокриваше с физическата, със специалната подготовка на командосите и моето решение беше да отида там. Тоест, трябва благодарение на това, че там всъщност на малко по-високо ниво се развива неща, ти си решил да станеш командос. За това време беше най-добре, но все пак аз имах и такова образование. А какво всъщност представляваше да бъдеш командос по времето на комунизма? Защото ти влизаш в началото на 80-те години някъде. Точно така, 82-та година. С какво се занимавахте тогава? Защото реално комунизма нямаше някакви размирици чак толкова много. Или поне ние не ги знаехме, нали? Абсолютно е така. Само ти си помат. Поделението в края на 70-те години е така със заповед е създадено, като може би 8 месеца по-късно се събират първите хора, с 2 години след създаването му беше и със собствените си ръце, както изграждахме самото поделение, така и нагаждахме и методиката. По принцип, цялото оборудване, нали, като облекло и въоръжение до някъде беше на съветската Алфа, която вече имаше зад граница доста операции, като тази в Афганистан. Сериозна беше програмата, но както насякъде администрацията в едно ведомство пречи най-много. Помежду се ние нямахме проблеми с командоси, началници, офицери, сержанти. Много се тренираше, до припадък ентусиазма беше много голям. Първоначално нямаше нито възстановяване, яденето беше символично, което значи, че ти след един такъв тренировачен ден се прибираш пред припадане вкъщи. Нали? Но ентусиазма беше голям, създадохме имена и тези неща останаха и до днес. По-късно аз станах главен инструктор на тия части, след като завърших спортната академия. В продължение на 10 години, между другото, си бил. Не, 10 години аз бях командо-штурмовак и 10 години бях главен инструктор там. Ходили ли сте на такива горещи точки, като Афганистан, къде? Разкажи някоя случка, където ти си бил, примерно нещо, което... Предполагам, че тия неща не са секретни вече. Те не са секретни, някой ги има в книги, някой ги има в интернет. Самото поделение беше антитерористично, нали, създадено като антитерор, но в началото се използваше за абсолютно всеки мероприятия на МВР. С течение на времето и си извоювахме име и започнахме се занимаваме изключително с антитерор и задържане на опасни и въоръжени престъпници. Имаше ли такива тогава? Защото повестите отново... По всяко време. Дали са били с пистолети, автомати и с коли, или са били с брадви зад заключени врати, винаги имало. Значи ти можеш някой ден и книга да напишеш за тези... ти се занимава, не? За сега нямам това желание. Как успяваш да ги съчетаваш тези неща, защото е много различно. Едно е през деня да се бориш, да тренираш и да се бориш точно с такива хора с пистолети. Друго е, нали, да си мотивиран за високо спортно майсторство, защото и двете си искат малко по-различна психологическа настройка. Не бих казал. И в двата случая, освен, нали, една мотивация, нали, която и в двете неща е в основата, както се качваш на ринга или на татамито, боя е започнал преди да си се качил в главата ти. Нали? Но за да е там, ти трябва да
вярваш в подготовката си, трябва да си е направила една добра подготовка, така че това е близостта на тия две неща. И за двете неща, ти когато се качиш на ринга, ти ставаш по-спокоен. А когато тръгваш за акция, също, защото всичко ти се избистря в главата. То се избистря, защото то много преди това е започнало и ти вътрешно си готов и виждаш нещата. Нали, на базата, разбира се, на подготвеността ти. Но на акция няма рефер, който да спре матча, ако получиш 3-4 тежки удара. Там куршума няма кой да го спре. По принцип, антирусичните части много редко действат в... ако това е интересно, нали, за публиката да го кажа, много редко действат индивидуално. Значи, те нямат акции в стил Джеймс Бонд или... Или Рамбо, примерно. Да, или Рамбо, да, въобще няма такива неща. Въобще никога не е имало нещо. Това са филми. Винаги се действа в екип, в група. Нали, тази група, нали, винаги има командир. Нали, дали е шеф на екип, дали е сержант или както там е наречен. Дали, нали, винаги има човек, който казва и винаги е под някаква команда. Нали, същевременно всеки един от хората предварително има задача. Това е като, как да кажа, като щаба на един, по същия начин един професионален състезател излиза на ринга или на татамито с щаб от хора. Нали, всеки един предварително се е грижил за нещо. Нали, те там няма разлика кой е състезател, кой е... да кажем, помощник, всички са едно семейство, групата и тя е по същия начин. Всеки е зад гърба на другия, всеки знае другия какво ще направи. Няма изненади. Разбира се, по някой път в акция се е случвало да се действа самостоятелно. Нали, в чрезвичайни причини, нали, но обикновено се действа по команда и по план. Имало ли е случка по време на акция, после ще говорим и за спорта, но по време на акция нещо да бъдеш контузен, ранен, нещо такова, което да си видял, че живота ти виси на косъм, както е израза? Обикновено... Значи в бойните спортове се казва, който удря първи, удря два пъти. Обикновено изненадата от към страната на специалното формирование, говорим за антитерора, принципът е същия. Удряш като гръм, бягаш като дим. По принцип, имало е случаи, но те не са били в... по-скоро са били в съпъсващи травми, които... Нали, имало и спъвания, имало и закачания, нали, които са били в един динамизъм, наистина могат да бъдат като... понякога път да станат и сериозни. Да се фокусираме малко повече върху спорта. Кога започнаха да идват при теб успехите? Първо в каратето. Знам, че печелиш и там доста отличия. На базата на джудо и на карате в началото участвах на прегледите по джуджуцу, нали, на МВР. Разбира се, с едни доста развити качества имах от преди това от джудо, от борба, от карате също, защото сравнително рано започнах да се занимавам на ранна възраст. Нали, и да кажем неща като гъвкавост, като бързина и усвояване на звания, знаеш, че колкото е по-рано, нали, ранната специализация е един много сериозен плюс за навици, нали, и за натрупване на знания и на опит. 86-та година е първият ти медал, нали така? От... 86-та година, да, но преди това имаше турнири на МВР, които не бяха с ранг, нали, те бяха на лагери, нали, които бяха преди европейски. Ние преди това участвахме в такива лагери, които правихме преди европейски и световни първенства. Нещо като селекция. Точно като селекция. Да, първият медал е на първото републиканско първенство по карате до. Даже може да го покажеш, той е тук някъде. Ти ми го показа малко по-рано. Да. Да, златен медал, ето го. И изглежда ето така. Ха. Ето това момче бех аз. Никой не може да ме познае. Тогава беше ли в тежка категория или още? Да, пак си беше, категорията беше плюс 80. Плюс 70 семиконтакт карате, полуконтактно карате. Като, да кажем, в тежката категория, нали, ударите въобще не бяха леки. Нещо като карате до или... Да, като карате до, но не
като защото това е семиконтакт, значи това е това, което стана нашата олимпийска шампионка. Да, нали? Да, значи това е, защото нали, тези хора са следствие на тази пирамида, която се изграждаше от нас като първи състезатели по карате. Интересно, ти спомена Цончо Колев на два пъти и неговото влияние. Да, приятели сме. Ние направихме много готино интервю с него в две части и той разказа изключително любопитни неща тогава, при това за водещи фигури като Алексей Петров, Бойко Борисов. Предполагам и ти си бил част от тези тренировъчни лагери за Алексей Петров. Той хубави думи каза, че дори е спечелил турнир. Да, за Бойко Борисов каза, че пък той е точно обратното. Той само се водил, че тренира карате, но в същото време бил повече като администратор, не толкова като човек, който активно тренира и след това и треньор да бъде. Ти какъв е твоя поглед? Ми съвпада. Съвпада, да, Алексей беше добър каратист, смело момче, ние много давам, даже борба тренирахме заедно с него в Пазарджик. Имаше си ниво и като командос, и като състезател. Даже имаме една среща с него на едно отборно първенство. Не знам дали ми се сърди още, че го победих тогава, но толкова години са минали, че това няма никакво значение. Всеки се е развил по някакъв начин. Вие не сте ли малко разлика в категориите? Казвам, на отборно, значи той е бил до 80, аз съм бил над 80, но на което техниката е основният критерий за оценка, все пак нали, няма елемента на фул контакт, който нали, бил решил нещата. Имам матч с два матча, имам с два пъти световния шампион по бокс Георги Кандалаки от Грузия. Това много здраво момче беше, който в края на 90-те години го смятаха, че ще бъде наследник Ралена Ксуис. Той беше световен шампион за младежи по бокс и световен шампион за мъже по бокс. Нали? Но имаше така. Случи се нещо с промотора му, Panix Promotion, Panos Iliadis, нещо, мисля, че закъс с парите и той не може да се развие. Върна се обратно в Грузия, стана председател на федерацията, много сериозен мъж, досасо е такова. Единия матч беше в негова полза, единия за мене. А правилата как бяха там? Правилата бяха имаш право да хвърляш, да душиш и да заключваш на земята. Нямаш право да удреш на земята. Без ръкавици имаш право с юмрук да удреш само в гърдите и в трупа и в тялото. С отворена длан в главата, както е в суботу.